Какво става, хора? Аз съм Халбой и отдавна не съм правил клип и днес искам да ви покажа нещо ново. Това тук, както виждате, Майнкрафт ми изглежда доста различно. Това тук не е Texture Pack, това тук се казва Shares или Shares. Това го видях около преди 2 дена. И може някой от вас да не го знае, както виждате, играта изглежда уникално, водата, всичко. Ето е опцията, отивате на настройки, Shaders и тук, който ще се изтегли това нещо като ресурс пак, като при ресурсните пакети, само че вие трябва да се изтегляте мод, трябва да се изтегляте и Optifine и е голяма игра, но искам пишете в коментарите дали искате да направите туториал как се слагат. И както виждате, водата изглежда много интересно, не само водата, по принцип всичко, листата се въртят. И ще ви покажа нещо от този мод. Ето сега, например, ще изкопая някаква дупка надълбоко. И да кажем... Добре, къде? Добре, това няма гледам тук изобщо. И затваряме и както виждате става някаква адска тъмница. И сега това, което ще ви кажа, може да се го гледали в някоя анимация на Майнкрафт. Реално сте, когато вие държите факлата в ръката ви с Share или това как се казва, ще се забравя с Shaders. Когато държите факлата в ръката си при Shaders, вие просто осветяват ето така, когато я махна от ръката си не свети. Но това е нещо много готино от този мод, което ми харесва. Както виждате, ето, сега ще направя до там път, по-надълбоко да бъде. Добре, мисля, че то всъщност има пещера. Както виждате, сега като минем тук се осветлява, докато иначе при... Ето сега, например, мога да махна шейдъра Now. И както виждате, просто няма нищо, само се слага една палка, докато виждате тук как яко изглежда. Аз лично съм си стегнал това, виждате как готино се вижда. За целта трябва да имате хубава видеокарта и хубав компютър да издържа, понеже трябва... Има изисквания за шейдърса. Те са, мисля, че много шейдъри. Аз съм си избрал тези, понеже наистина ми харесват и пак казвам, трябва да имате малко, поне да е хубав вашия компютър, за да може да развива тези графики. Ето това е на мен. Доста ми харесва. Нека да направим там нещо. Линк за download ще сложа в описта. Description, обаче, за да може да го изтеглите, вие трябва да се гледате туториала ми. Пишете в коментарите дали искате да правя някакъв туториал и гарантирам, че 100% ще работи. Много съм доволен, виждате колко готино се вижда. Ето, имам си сянка и нека да видим как се вижда с реални хора в сървъри. Ще влезнем в Mineplex-а. Само заради. И ето вече сме в Mineplex. Виждате колко готино се вижда. Всичко е уникално. Вода. И сега да кажем, че влезем в някаква игра. Там Dragons. И ето виждате колко е готино водата. Виждам се на мен. Ето е водата, небето. И ако има слънце, виждате как става пред екрана това тук. Нещо като при GTA 5, някакви подобни графики, хората имат сянка. И да, това беше за краткото видео, което направих за този Shaders. Пак казвам, харесайте се, абонирайте и ако има така, ще направя туториал и много бързо ще ви науча как да го слагате. И да, аз бях Халбой, благодаря ви, че гледахте моя клип и ще се видим в следващия клип там на някоя си игра или там на някакъв, или най-вероятно на туториала, който ако искате ще направим. И до скоро!